Пещерата на Али Баба в Бургас. Митниците отварят съкровищата. На търг излизат близо 88 кг злато, сребро и скъпоценни камъни, иззети от контрабандисти. Митница Бургас обяви за продажба истинско съкровище, събрано в резултат на години борба с каналджиите. На 17 септември в Свиленград ще се проведе публичен търг с тайно наддаване за 87,816 кг златни и сребърни изделия, както и за различни по вид и карати скъпоценни камъни. Стоките са отнети в полза на държавата по приключили съдебни дела срещу контрабандисти, задържани на граничния пункт Капитан Андреево в периода 2016 – 2022 г. Съкровищата са групирани в 17 отделни лута, като всеки желаещ да участва трябва да внесе депозит, различен за всяка група. Надаването ще бъде в запечатани пликове, които ще се отворят пред комисия. За изделията, произхождащи от държави извън Европейския съюз, спечелилите купувачи ще трябва да платят и съответните мита и ДДС. Ако искате да виждате още новини, последвайте стадото.com.